Когато човек се разхожда из улиците на София, може да се натъкне на различни сгради. Стари, нови, красиви, скучни, запазени, рушащи се. По тях може да се проследи развитието на града и неговата ценностна система. Имало е периоди, в които са се строели предимно училища и държавни учреждения. Имало други, в които се е наблягало на богатските домове и на не толкова пишните къщи на хората, изграждащи нова България. Един от архитектите, дали облика на София, е Георги Фингов, който в съдружие или сам проектира някои от най-забележителните сгради в столицата. Архитект Георги Фингов е един от първите най-ранни представители на първата генерация български архитекти, които се дипломират веднага след освобождението и стават родоначалници на българското строително изкуство. Той завършва през 1898 година в бляскавата Виена, която по това време, разбира се, се превръща в сърцето на сецесионовата архитектура, и по този начин Георги Фингов е един от проводниците на този архитектурен стил в нашата страна. Разбира се, той отлично е познавал и класическите пропорции, така че неговите сгради, освен носители на сецесиона, имат и така едни изключително хармонични пропорции в много от случаите, които той проектира. Друго характерно за неговото творчество е, че той дълго време работи в съдружие с други видни български архитекти, като в началото на 20 век, в продължение на едно десетилетие, той работи заедно с бляскавия архитект Киро Маричков и двамата заедно сътворяват някои от образците на сецесионната архитектура. Много стари софийски къщи, отличителни с техните несиметрични фасади, с начупените контури на покривите и много често едни романтични кулички, които са се извисявали над софийските улици. Георги Фингов работи дълго време и с архитект Димо Ничев, като в един период техен партньор е Никола Юруков, а по-късно и архитект Георги Апостолов. В този период Георги Фингов е съавтор на някои от най-забележителните представителни обществени сгради на София, като например и Софийската банка. Когато работи съвместно с архитект Никола Юруков и Димо Ничев, те проектират освен на Софийската банка, но и старата търговско-индустриална камера на София, също една невероятна сграда с купол. А също така в последствие той става съавтор на някои други най-представителни застрахователни дружества в София. Едно от най-уважаваните дела на архитект Фингов са 8-те столични училища, строени в началото на века, някои от които заедно с негови колеги. Всяко от тях е с различен облик и характер, но винаги с поклон към възрожденската ни архитектура. Водещата идея е, че самата сграда трябва да развива естетическия вкус на учениците и по този начин ще има възпитателно значение. Георги Фингов проектира и своят собствен дом на улица Шипка през 1907 година, но за съжаление няколко години по-късно той изпада в финансово затруднение и бил принуден да продаде своят дом. Георги Фингов има и втора голяма финансова несполука заради черпанското земетресение през 1928 година, когато той е станал поръчител на един голям заем и в крайна сметка в резултат на земетресението той фалира. Тъжна е съдбата на къщата, където Георги Фингов приютява семейството си, след като се налага да продаде дома си на улица Шипка. Архитектът е имал намерение да построи там нова фамилна къща, по-представителна от старата, ала започва войната. По време на януарските бомбардировки през 1944 година, Фингов и съпругата му търсят убежище в близко скривалище, но над тях се срутва цялата сграда и те загиват. Домът му оцелява. Пощаден от бомбардировките, но изгубил стопаните си, днес той се руши. Името на Георги Фингов не е забравено, остава и сътвореното от него. Извървете своите 10 000 крачки и се насладете на красивите сгради, сътворени от един от най-известните софийски архитекти.